Здравейте хора, днес ще снимаме видео пак. И ще ядеме това нещо. Струва поне 5 лева и направо. Я да туря. Никак бавни ще не му го отворим. Ако струва 5 лева и достатъчно пари за мен. Видиш на... Така аз не знам какво е много гадно. Анна сики. Така изглеждат жирните бомбони на паеци. Да я пробваме. Вкусно е. Харесва ли си? Хубаво е. Ама не се струват париче. Да. Поне да беше към 2-3 лева. Да. Иначе наистина хубаво. Купете си го, много е вкусно. Аз не мога ще да видя. Тук ще взема такова зелено, не знам дали виждате, ама зелено е. И аз взимам зелено. За 5 лева 5 жирени бомбона, хич не се струва, нали? Ама са много вкусни. Не знам какво да кажа. Значи... Колко даваш на до 10? Бих дал 9 от 10. Ти го би дал? 800 много пари струва и много малко има. Не, че имаше да има вкус. Ние го гледахме без вкуса. Не бе, това е просто жълто. Значи за 2 чата не дейте да го купувате. Да. Вкусно е, ама 5 лева никой не иска да даде за това. А пък този град не струва толкова пари, да вашия ще струва много пари. Поле към 7 лева ще струва вашия град. Ама зависи къде сте. Да, зависи къде живеете. Ако живеете на село, няма да имате такова нещо. Няма го подават. Нали? Хора, това беше от нас. Абонирайте се на канала. Дайте един лайк. Пишете коментар, част 2. На други бомбони. На други. Айде, чао. Чао.